Не мога да кажа, че съм доволен. Дойдохме с идея, ако може да спечелим, но така се развива мача, че според мен равенството е закономерен резултат. I'm not very satisfied with the draw. We came here to win, but as the game was going on, I think it's a logical result in the end. Предупредих, казах и вчера, че не сме много отплашливи. Притесних се най-вече от така ранния гол да ни разстрои играта на отбора, която бяхме заложили така като идея предварително. There was a risk that this earlier goal could involve our game, but this doesn't happen. Но особено през първото полувреме така имахме по-добри ситуации за гол. Но общо взето в тази така футболна битка България трябваше да така малко още по-голямо самочувствие и с по-голяма увереност да играе, но проблемите, може би, които също така съпътстваха най-вече в атаката, до някъде не се отрази на резултатността. We had, you don't forget that we had some problems with injuries, so I think in the first half we have had even a chance to score, and probably with a little bit more egoism we could be. What's the situation of Milan, the defender who was substituted? That's the question. И според мен няма шанс да играе с кипър. Утре ще, така ще бъдат направени прегледи, предполагам, или другия ден, за да видим какво е състоянието.